Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днес ще говорим за това как да останем без диети и темата на днешния разговор е доста интересна и тя е: колко мастни клетки всъщност имаш ти? Така, на тази тема, ако знаеш отговорът, напиши коментарите си отдолу, а нека да ги споделим. Може би ще ти е интересно да разбереш, че всъщност ти имаш един фиксиран номер на мастни клетки, които съществуват в твоето тяло. За други думи, мастните клетки, номерът на мастните клетки, които се намират в твоето тяло, е една цифра, която не се променя. Сега, разбира се, аз няма как да знам колко наброй са твоите мастни клетки, но науката знае, че те не се променят през живота. Един вид, когато се родиш, когато си като бебенце, има едни клетки, които се наричат бебешка мазнина или бебешки мастни клетки, които малко се променят в началото, защото мастни клетки се изменят по-малко и мазнината, която е нужна на тези бебенца в началото, просто от гледна точка на инстинкт за оцеляване в миналото, е по-различно отколкото мастните клетки, която се съдържа в след това като пораснеш. Така че след този период на бебе, в началните стадии на човешкото развитие, мастните клетки се фиксират и остават постоянен, един постоянен номер до края на живота ти. Сега ще опиташ, ма чакай, когато натам килограми и стана стандартно тегло, не се ли увеличават броят на моите клетки? И отговорът е не. Доста интересно е, че тялото всъщност ги използва как? Като едно място, където складира енергия или калории. Напълва мастните клетки и ги изпразва, когато не са му нужни. Доста интелигентно е нашето човешко тяло и ще виждаш как в един много елементарен пример, но всъщност, който е служил за оцеляване не толкова далече в миналото и разбира се още от хиляди години, когато хората не сме имали достатъчно храна и храната не е била, не е имало хладилници, не е имало магазини и така натък. Храната не е била в постоянство и затова мастните клетки заиграли една много важна роля. Когато имало повече храна, тялото е казвало, заповядвало на твоето тяло или мозъкът на твоето тяло: давайте да складираме енергия, когато за моменти, в които няма храна. То е доста логично и затова седи с момента разговаряме. Сме оцеляли. Така че тези мастни клетки, които имаш, са уникални и доста важна част от оцеляването на човечеството. Но в днешно време, в 21 век, защо тялото продължава да го прави, е един въпрос, който ти трябва само да се отговори. Защо моето тяло натиска това бутонче и казва на мастните клетки: отворете се и се напълнете с енергия, с калории под формата на мазнина? Защо? Каква е причината? Разбира се, не е за това, че просто искаш да е всичко, което имаш в хладилника, защото го има просто. Има причина. Тялото никога не прави нещо без причина. Хормони като инсулин, лептин и така нататък са, разбира се, част от цялата система, но мозъкът задава много чисто изразени заповеди. Отворете се и се напълнете мастни клетки. Защо? Трябва да има причина. Вътрешно тялото е под нещо страх, напрежение. Какво случва в твоя живот? Или е страх, че няма да имаш пари или храна достатъчно в бъдещето, че бъдещето не е сигурно. Или живееш на едно место, което е много студено, изпитваш студени времена, въпреки че това е най-малкият проблем в днешно време на 21 век. По-големият проблем е психологическия стрес и стресът, разбира се, от това, че няма да има пари или храна, което е свързано с пари в бъдеще и тялото го е страх. Така че мислите, които имаш с притеснение за бъдещето и така нататък, не са просто едни мисли. Те наистина създават една така атмосфера или причина на твоя мозък да зададе тези команди на мастните клетки да се напълнат. Така че разгледай живота си. Ако искаш да отслабнеш, погледни вътре какво се случва. Защо твоето тяло избира да напълни тези мастни клетки, които са фиксирани като наброй, обаче се увеличават, когато има нужда, по един много флексибилен, много уникален начин, между другото. Защото нашите места, дали ще е едно мазе, дали ще е един контейнер, където съдържаме неща, където складираме неща, те не се увеличават и се свиват, а клетките, мастните се, са супер уникални.
но винаги има причина тялото да натисне този бутон. Мойски приятели, не е трудно да осъзнаеш, ако намериш причините, защо твоето тяло избира да напълни тези мастни клетки. Намери ги, прекарай малко време себе си. Алтернативата е диети, така или иначе те не работят, така че не си губи времето и парите с тях. Аз съм Алекс Ю, удоволствие да те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. Изпълни с много здраве, радост, щастие и значимост. Защо? Защото ти го заслужаваш, ти си една уникална личност и без теб животът не може да бъде. До утре, скъпи приятели, много обичи. Чао!